И хей, здравейте хора! Днеска ще минаваме играта на име Dark Riddle. Уровен на играта ще бъде нормален. Искате ли да започнете новата игра? Да, разбира се. Аз вече знам как да мина тази игра. Знам всичките уловки. И днеска ще ви покажа как се минава тази игра. Първо идваме към Мери хакершата, защото може да глътне цял чупа-чупс. Така, ко прави? Тя ни отваря устата и ни показва, че съседа отиде в тайното си мазе и трябва да проверим ко става с този психопат. Така, ние не се виждаме. Иначе бехме там на тротуар. Така, оказа се, че Мери е хакершън, с които хакери, но с хакери аз не общувам. И затова няма да играя тази игра. Възикам се, хора. Така, трябва да й помогнем да минем, да й отворим това мазето. Съседа идва и трябва да направим така, да не ни хване. Иначе, после трябва да минаваме пак. Тук има камери. Кодът се намира на хладилника. Той е 512. Той не се сменя, но аз просто ви го показах. Да знаете къде можете да го намерите. Ако забравите какво съм ви казал в видеото. Пишеме 512 и вратата се отваря. За всеки случай ще затворя вратата. И тук имам такова нещо. Не знам как се нарича. Ние отваряме за Мери. После трябва да натиснем това. Т.е. да дръпнем. Тя ни казва хей! И ни показва, че чупа-чупса може да й се отвоява, отравява и може да вдигне цялата планета. Майко! Така, ние сме в цял шок и показваме нашия пръст, който със сигурност е много интересен. Тук трябва да тапаме, за да ни изпише You win. Защото сме яки хора. Тук трябва да стреляме по много мили лъвчета, докато не изтече времето. Иначе ще ти напише, че си изгубил. Не обръщайте внимание, че на мен всичко ми пише на руски езика. Не знам как да сменя езика. Надявам се, че няма проблем. Така, лъвчетата не свършват. Тук още има един лъв. И тук. И тук е край. Ние победихме. Сори за рекламата. Така, ние гледаме, защото ние не разбираме какво става. Виждаме, че нещо тока започва по-енергично да работи. И сега колата ще падне. И за жалост вече няма как да минете по онзи път. Но има тук този път. Първо трябва... Чакай, че се изгубих, хора. Трябва тук да си освободите местото, за да можете да минете. Иначе няма да станат нещата.
После идете тука. Тук трябва да натиснете двата, не знам как се наричат, за да смените течението. После взимаме тази патица, крал, и слагаме, за да ни пуснат тези патици без не знам какво те... Мери я убиват! И вижте, тук ще помислите, че съседа е в мазето и той вече няма да ви тревожи. Но той е много хитър и той ходи наистина. За да влезете в мазето, взимате ябълка и го пребивате на екшън. Влизате в къщата и се качвате на 3-я етаж, където ще намерите бомбонка. После се качвате тука, за да не ви види. И гледате. Той е много умен и може да скача и ще скочи от покрива. Тук можете на изи да хванете това. Взимай се, дай. Тук после отивате, взимате този ключ и отивате, за да щупите всичко. Трябва да се качите тук, по-нагоре. Взимате каквото и да е. Това ще ви потрябва. Повярвайте ми. Това няма да ви потрябва. Чупите го това. Отваряте го това. Взимате картата. И сте минали буквално играта почти. Влизате в къщата му. Играта се нарича Dark Riddle. Не знам дали съм казвала. Взимате телефона. На телефона пише кода 6187. 6187. Така. Пребих го. 6187. 6187. 6187. Така. И сме минали първата част, хора. Следващата част ще мина в следващото видео. Ще се старая всеки ден да излиза по едно видео. С вас бях аз, Gamer22A5, и до нови срещи!